На градския стадион в Русе Дунав прие пред последния в класирането Созопол, който имаше само една победа далеч от дома. Домакините започнаха по-добре срещата и откриха още в 11-та минута. Първоначално Петър Рахнев спаси удар на Мехмед Сабри, но драконите продължиха активните си действия и Никола Колев намери Йордан Димитров, който реализира за 1-0. Малко преди да е изтекал половин час футбол, Созопол изравни с първата си по-чиста възможност, възползвайки се от редица неточности в отбраната на домакините, а Галин Димов се отличи с попадението. Малко по-късно Мирослав Будинов пробва атрактивно изпълнение, но не намери очертанията на вратата. В началото на второто полувреме Дунав организира добра атака, преминала през Йордан Димитров и Денислав Минчев, за да се стигне до завършека на Емил Янчев, но халфът бе разочарован на два пъти от Рахнев. Последваха още две спасявания на вратаря на Созопол след опити на Димитров и Янчев. Няколко добри контратаки на гостите завършиха без успех преди да се стигне до момента, в който Созопол поведе с 2-1 чрез попадение на Йохан Нзи, който безпроблемно преодоля Дамянов, останал сам срещу него. Дунав все пак успя да избегне трета домакинска загуба за сезона в заключителните минути на срещата, когато Мирослав Будинов изравни за 2-2. Все пак русенци удължиха серията си без загуба на 7 срещи и заемат 9-та позиция с 28 точки. Созопол е 17-ти с 19 точки, на 5 от спасителното 14-то място.